Имаме решението за високите цени на геймърските компоненти. AM4 платформа, 8-ядрен процесор и употребявана видеокарта NVIDIA RTX 3070. Така получавате 32 ГБ памет, без да давате 400 евро само за нея, силни процесор и видеокарта, а цялата конфигурация в момента струва точно 970 евро. Имаме две готови бройки и когато се продадат, няма да има повече или поне не на тази цена. А ето и какво включва цялата машина. Дъно MSI B550M Pro VDH, процесор AMD Ryzen 7 5800X, видеокарта Palit RTX 3070 Game Rock с 8 ГБ видеопамет, употребявана видеокарта с 6 месеца гаранция от нас, диск Crucial S100 1 TB NVMe, системна памет Kingston Fury Beast 32 ГБ на 3200 МГц CL16, захранване NZXT C850, което е 850 W Gold. То е употребявано и има 60 месеца остатъчна гаранция. Охлаждане на процесора Sigmatech AK6 Dual Digital с екран и кутия Cougar FV150 Mini. Всичко това струва 970 евро. Може да се заплати в брой по банка на изплащане или с криптовалута. Готов е за използване с инсталиран Windows 11 и още безплатен софтуер. Имаме и Viber група, където можете да научите за специални предложения и намаления. Ако искате да поръчате компютъра или да видите още какво предлагаме, пишете ни, заповядайте в нашия физически магазин във Варна на улица Георги Бенковски 70 или влезте онлайн на pimpmypc.tech.